Здравейте хора! Днес ще ви разкажа за 5 необичайни животни, които вероятно повечето от нас да не знаят, че те съществуват. Преди да започнем, харесайте това видео, абонирайте се и цъкнете камбанката, за да получавате известия за всяко ново мое видео. Нека да започнем. Номер 1. Сайга. Това е антилопа с голямо подото след наподобяващо хобот. Тя обитава Централна Азия. Номер 2. Окапи. Това е антилопа, но всъщност е смесица между зебра и елен и обитава Демократична република Конго. Номер 3. Ай-ай. Нощен лемур от Мадагаскар, който има дълъг среден пръст, който пъха под кората на дърветата и налавя насекоми, които после си ги хапва много вкусно. Номер 4. Глакус атлантикус. Синият морски дракон. Морски охлюв с зашеметяващи сини нюанси, който яде токсични медузи и съхранява тяхната отрова за самозащита. И номер 5. Последното в класацията. Най-странното животно е пенисната змия. Това е водна безока амфибия, обитаваща река Амазонка. И името й подсказва това, което тя прилича. Благодаря за гледането, харесайте видеото, ако ви е харесал, и напишете долу в коментарите кое животно ви се сторило най-странно и за какво искате да снимам в следващото видео. Чао, чао!